Ето и на втората част на предаването извън шаблона. Наш гост е професор Нина Дюлгерова, но първо да попитаме чатбота по темата и да коментираме. Това е промяната в глобалния свят. Това е въпрос, който му задавахме и той ни отговаря, че глобализация, световната икономика става все по-свързана и зависима с търговията и инвестициите да се разпространяват по света. Глобализацията предоставя нови възможности за икономически растеж и развитие, но също така създава и предизвикателства като неравенство, конкуренция и социални промени, икономически промени. Икономическата мощ на различни региони и държави се променя. Някои развиващи се страни, като Китай, Индия и Бразилия, израстват като големи икономически сили и играят все по-важна роля в световната икономика. В същото време някои традиционни икономически сили, като САЩ и Европейския съюз, се сблъскват с предизвикателства и промени. Вашия коментар. Коментара следния и ще започна с българския пример. В момента знаете, че голяма битка върви за кога и как да въведем еврото като парична единица на България. И основните акценти бяха референдума до 2043 да няма. Въвеждане на еврото. Асен Василев, финансовия министър, каза, ами паралелна валута с лева от 1 януари 24-та. И тъй като сега... Да отворим. Има ли демокрация в България, щом референдум, подкрепен от толкова много българи, беше отменен? Аз би гласувал с нея, разбира се. Че... Но въпросът е правото на избор. Но трябва да има референдум. Съгласна съм. Аз имам една друга фраза, която често я използвам, но и непрекъснато, извинете, наблюдавам подобни процеси. И демокрацията е висша форма на диктатура. В момента парламента непрекъснато ни доказва абсолютно агресивна некомпетентност и въпиюща некадърност. Те даже не се и разбраха, когато гласуват, дали гласуват решението на правната комисия, която отказва референдума, или гласувайки отрицание на правната комисия, всъщност гласуват за референдума. До там се стигна. Но мисълта ми е следната. Защо започнах с този пример? Защото говорих и с икономисти, и ако при половин година се казваше, еврото, 24-та, 25-та, ние, нали, сега основният аргумент е, ние като влизаме в Европейския съюз, ние сме съгласили да въведем и еврото. Обаче удобно се забравя един основен въпрос – кога? Никъде не е казано кога. И започва следващия въпрос – защо Чехия, Словакия, Полша не са въвели еврото, а защо Великобритания, докато беше в Европейския съюз, продължаваше да бъде с еврото стерлинга? Защото в контекста на това, което коментираме за глобализацията, се оказва – Европейската банка на практика основната идея каква е? Там държавите, които са членки на еврозоната, реално погледнато акумулират много заеми и много така икономически проблеми. Започва една постепенна операция с най-слабите държави, за съжаление България сред тях, където упорито ще се опитат да наложат влизането на България в еврото, защото там в България има свободен капитал. Ние имаме, поне преди две години бяха 62 милиарда лева, едните гарантиращи валутния борд, другия държавния резерв. Когато се влезе една държава с тези пари, стават общи. И се казва, да, това ще бъде прозрачно, всичко ще бъде наред, обаче след това се оказва, практиката доказва, че ти влизаш вътре, ще има възможност там да си решаваме добре тия дългове, които правим. Обаче се оказва, че влизането на нов член, той влиза за да решава въпросите на другите, а не своите. Коя държава, Германия, Франция или Италия, ще се занимава с нас, при условие, че ние там трябва да бъдем донори, а не да бъдем държава, която да и се реши въпроса. И започват по този начин. В резултат на което, даже и мисля, че днес, не, тези дни, ще се реши кой ще бъде гуверньора на БНБ. И ако ви прави впечатление, основният въпрос, който се задава, еврото. И Димитър Радев, който всички казват, че е добър професионалист, казва, да, от 1 януари 2025 вероятно, може би, ще имаме условия това да го направим. Категорично беше срещу екзотичната идея на Василев да се спре, да няма паралелна валута.
И в крайна сметка, дали ще бъде 43-та, дали ще бъде 27-та, един друг, ако не ме лъжа паметта, Любомир Христов, който беше, който е кандидат от Възраждане, той казва така: аз не съм против еврото, но то трябва да бъде тогава, когато държавата е готова. Депутати да са от Възраждане да са против еврото. Малко да ви дам един пример. Не, говорим, за да се разберем, основният въпрос е кога. И когато се казва кога, той казва да не бъде утре, буквално, а да бъде след 2-3 години, 4, на практика излиза, че в общи линии трябва да се гледа балансирано на въпроса и да се... Нали си говорим, че все пак държавата трябва да защитаваш национални интереси. Но глобализацията, сама по себе си това, което в момента вие цитирахте, е действително такава. Глобална държава, глобална банка. Там нямаш право на идентичност, на история, на родова памет, защото когато го нямаш това нещо, сега виждаме образованието. Какво е непрекъснато говорят за функционални грамотните? Нека да дам пример, защото да ви не на образованието, много добре го казахте. Аз искам да дам един пример на зрителите. И защо лично се колебая за въвеждане на еврото и съм за и против. Годината е 1997. Студентските протести след Виденовата зима. Спечелих обществена поръчка и изградих някаква система и се преборих деня, когато студентите блокираха София, да ми платят, въпреки там директорския борд, който протестираше, вчера долара беше 150 лева, аз ги накарах да ми го подпишат на 751 лева. Когато се прибрах в къщи, долара беше 3000 лева. Когато отидох във фирмата да им платя консумативите, долара беше 3500 лева. И в края на краищата огромна загуба, която с мой съдружник си извадихме от джоба. И стоим на улицата в студения януарски ден и насреща един генерал, няма да му кажа името. Прибира се. Пара излиза от устата, но ние стоим, мръзнем и вика: защо сте увесили нос? Защо бе Гошо си увесил нос? Викам: така и така, вика. С труда по факторирахме на тази сума. Сега трябва да платим 4 пъти и половина по-високо. Спокойно, моето момче, вика. Ще направим едно служебно правителство с Софиянски. Ще направим долара 1850-1860 лева. Тогава и аз ще си купя и после ще го качим малко. Айде, умната, казах ти, вика. Това, което си загубил, не е толкова. И си продължи. И наистина, минаха 2 месеца и отидох на ченче пред хотел Плиска. Курса, който беше ми казал този човек, беше този. Той не е жив, не мога да му кажа името и така нататък. Но това нещо е, че с нашата национална валута си играеха различни кръгови групировки. Не само в България, навсякъде е така. Да. Значи ние имахме най-голямата инфлация като постсъветска държава. Да. Защото бяхме най-верни. Защо? Но има и една малка подробност. Най-верните нямаше нито един съветски войник на българска територия. Това също да не се забравя. Е, и на Рубанска нямаше... Имаше. Не толкова, но имаше. Това, кой ще управлява по-добре валутата? Дали Европейския съюз, който е васален, или нашата колониална администрация? Ама само за момент още нещо. В глобален план си говорим. Миналата година, значи не беше 22-21, направили впечатление, че през лятото неочаквано, абсолютно финансово-спекулативно беше дигната цената на газа. Ма нямаше причина. Нищо не беше се променило. В резултат на което от 21-а година нататък... По времето на промяната ли беше? Не. Това. Промяната беше миналата година. Да. Не. А при промяната бяха другите циркове. Мисълта ми е следната. Лятото на 21-а, световен план, спекулативно финансов процес, в който, ако е било 60 лева, грубо говоря, става 120-180. След това ние направихме една българска свободна борса, ако си спомнете, и там чукнахме на втория ден 400 лева за газ. И след това, 2022, се оказа, че това е част от голямата игра, газова война, по отношение на Русия. Защото вие казахте за петрола, обаче нека да кажем, че за газа Русия някъде на първите 3 места с Нигерия и с още една държава се по количество залежи. Значи играта е в енергийния 21 век. Много лесно се спекулира с цените, защото спекулацията с цените или икономическите формули
В един момент дава подходяща ситуация за решаване и на въпроси, свързани с политически, социални и икономически процеси. Нека да дам още два примера. Спекулациите на Джордж Сорос, които са описани в Уикипедия, срещу британския паунд, срещу тайландския рант ли беше? Първия милиард, да, знаем да, как го получи. Видяхте как лесно ги направи. Другото нещо, ще ви дам пример от Суетската криза. Когато английският премиер Итън, за разлика от френския, не иска да изтегли войските от Суетския канал и на транквиланти, на десетия ден го среща финансовия министър и казва: сър, ако не се изтеглите, американците за една седмица могат да девалвират паунда 10 пъти. Точно така че дали е национална валутата или не... Не, това е са глобални толкова... процеси. Да, да. Глобални, и затова да. Казвам, това, че... Кой ще управлява? Ние, според мен, нямаме самостоятелно управление на нищо. Ние се подаваме на външен натиск и ако се поставя вие да сте премиер... Не, подаваме. Само аз използвам една такава дума и, така да се кажем, политици използват думите. Дават, не дават. На България не и се дава. Така. Защото България, когато има възможности, 70-80 години и се дадоха възможности за индустриално-икономическо и ядрено развитие, ние стигнахме до 27-о място в световната ранглиста на икономиката. Моля ви, не дайте. Моля ви, не дайте. Много моля, това са доказателства. Това са факти. Това е говорят Петко Тодоров, професор Иво Христов. Ама чакайте малко. $30 е средната заплата. Това е една неефективна промишленост. Това е една неефективна промишленост. Ние по индустриална мощност сме на 26-то място. По индустриална... Тогава Тодор Живков въведе след... Знаете кога беше основното противоречие тогава? Аз го казвам заради еврокомци. Противоречието... Мога и аз да кажа аргументи. Нека да го кажа, само това. Между материално-техническата база и продукцията от нея. Това беше дефинирано и се изучаваше в университетите като основното противоречие на социалистическата икономика. Да, точно така. Обаче има нещо друго. Всичко работеше само на загуба. За момент, само за момент да се разберем принципно, когато коментираме подобни факти. Принципът е свързан със следното. Дали говорим за държава или говорим за общество? Защото когато се дават дефинициите и показателите на държавността, те върват с тези показатели, които ги говоря. И които са факти. Говоря показатели. Когато говорим за обществото, мръсните комунисти, там малката заплата, обаче идва и другото, което в американската, така да се каже, листа на политически, политико-економически науки се говори. Значи, кога една държава е стабилна? Когато има средна класа. Средната класа е изчезна. В момента никъде нямаме средна класа. И в момента, това, което се случва, единия процент много богати, 95, Чомски беше казал много хубаво това нещо преди 7 години. Значи, около 5% са милиардерите, съпругите, любовниците, бодигардовете и някъде 5% журналистите, медиите, социалните мрежи, си тия така могат да живеят добре и живеят добре. Останалите 90% няма да коментираме, че няма какво да правят там. Едно изречение, няма да ви губя времето. На мен не ми го губите. Основните лозунги на комунизма бяха, той мразеше средната класа, мразеше еснафа. Ма ги създаде. Термина беше... Той не създаде средна класа. Той създаде класа от бедни. Средната класа беше в Западна Европа и Съединените щати. Не, зависи какво разбираме по средна класа. Разбираме какво разбираме по средна класа в Исток и на Запад. Да имате собствено жилище, което може да си го купите и на кредит и веднага да влезете. Средна класа означава, като искаш да си купиш кола, веднага си я купуваш колата. Можеш пак на кредит. Средна класа означава да можеш да ходиш на почивки, а не ние ходихме по палатки на Черно море, а германците ходеха в нашите хотели. Западно германците, източно германците бяха в палатки. Така че... Ма за момент, вие пак говорите социалния момент, който... Двата подхода... Средна класа е социална. Класата е социално ниво. Съгласна съм. Обаче, ние говорим за подход на Запад и подход на Изток. Изток значи, беше подход. Не, Изтока беше, спомняте ли си, трите ключа. Средната класа или есна флъка искаше жилище, кола, вила. И се бореше за това, като го получиш. Аз съм богат. Тук... Ма много моля, нека да правим разлика, да не унифицираме. Второ, когато говорим за образование, образованието, което в момента, това е продължение на образованието от Запада. Значи... Само да довърши. Така е. Става въпрос за следното. Там обикновено давам следния пример. Този е враг. Защо е враг? Защото аз съм казал. На изток, при нас всичките сме минали през някаква образователна система, когато ти каже, че той е враг, ти задаваш въпроса защо. И тогава ти изнасят лекция.
Защото така. Та, казват ти да читат, да развиваш, да анализираш, да разказваш. Образованието е в това. В момента образованието е унификация, в която няма, не се търси формулирането на въпрос и търсенето на отговор, защото моята теза е следната. Много по-сложно се формулира въпрос, отколкото да се отговори. Абсолютно сте права. Само че нека аз да взема думата, защото това е спорт, това вече не е интервю. Ние дискусия водим, според мен това е по-интересно. Сега ще ви дам точното обяснение. Кой ликвидира средната класа на Запад? Кой ликвидира съветския блок? Отговор е троцкистите. Този троцкизъм ликвидира и образованието, в което ние работим. Обаче ние минахме другото образование, което ни даде другото, което вие казвате, защо западните хора не мислят, защото бяха нахранени много добре. Сития мозък не мисли. Гьоте е писал Сития на... не вярва на гладния, Гьоте е писал на такова столче като това, но не е стояла, а се е подпирала на него, за да не заспи. И от тази гледна точка... Вие знаете ли, ние в момента водим спор за някакви фундаментални въпроси, които гледната точка винаги е различна и аз се радвам, защото когато ние започнем да говорим по един и същи начин, това означава, че вече нямаме общество, имаме унифицирана единица в виртуалното пространство. Така, има много грозни такива предавания има, когато двама души квакат... Едно и също. Не, има нещо друго. Значи, историята е субективна наука. Аз това съм го завършила. Така. И второто, което е, ние ако не се търсим да комуникираме и да общуваме и да обсъждаме нещата, ние ставаме по-бедни, по-ограничени, по-зависими. Не случайно 20-та година, 20-та ли беше ли 21-та вече, коронавируса. Ами тогава направиха огромната крачка към унификацията. Това е войната на бъдещето. Войната на миналото с танковете и оръжията. Ние в момента това, което гледам в Украина, там са дронове, снаряди. Да, говорят ми, че има сражения кръвопролитни, но аз не знам как да го разбера и видя. Есхил е казал, че първата жертва на войната е истината. И затова и виртуалното пространство, информационната и хибридната война, за която непрекъснато говорим, дава възможност едностранно да ни се поднасят неща. Ако човек не иска да търси по различни сайтове, различни връзки, дали са социални или приятелски, за да разбере какво става и как става, нещата върват в посоката към унифициране. И не случайно се говори, че върви битката между буквата и числото. Буквата са хората, числото и интернета. И в момента се опитват да ни карат да ставаме единици. Аз не искам да ставам единица. И? Защото влизайки вътре, никой не иска, а въпросът е това нещо по някакъв начин да се преодолява и да се устоява човешкото. Защото в момента точно вървим в другата посока. Съзнателно ни формулират спекулативни цени, политически проблеми, икономически. Значи това, което от чисто като човек, който се опитва да разбира процесите като историк, разгледах от началото на коронавируса до сега. Вие разбирате ли, че в световен и в регионален и в национален план за първи път виждах така много отчетливо и ясно как се разрушава. Разрушават се политики, хора, класи, икономики, образование, здравеопазване. И каква беше целта? Няколко човека там да си направят милиардите с ваксините. Тук беше права. Целта е да властват над планетата. Да, да властват и на всички. Парите не им трябва, те ги печатат. Но точно нека така, да си пари. Да, извинявайте. За съжаление, свършихме времето. Тема със продължение. Отново ще гостувате в нашето предаване. Много благодаря за този коментар. А ние продължаваме в третата част с Юлиан Андреев от Български глас. С него ще си поговорим за това къде всъщност се е изгубил борбения дух на българите. Отговорите на тези въпроси само след малко.